Чувствам се европеец заради това, че нашата държава е част от Европейския съюз, членка е на НАТО, на почти в Шенген и от до година приемаме еврото. Поне така се говори. Не се чувствам европеец заради стандарта на живота. Много по-различен от колкото в другите европейски държави, членове на Европейския съюз и членове на НАТО. Към някои от тях се обръща повече внимание, както западните държави се поддържат и се стараят да запазват дори малките си градове и малките си селца. Смятам, че и в нашата държава също трябва да се запазват малките градове и малките селца, да не се стремим да правим най-големите градове още по-големи, тъй като това е станало вече нещо съвсем модерно в нашата държава. На управляващите от Европейския парламент бих им казал, че като първа и най-важна точка е глобалното затопляне. Нещата, които се случват на нашата планета, ни засягат пряко и непряко, тъй като ние сме хората, които живеем на нея и трябва да се грижим за нея. В последно време може да забележим, че всяко изминало лято става все по-горещо и по-горещо. Избухват прекалено много пожари в Гърция, в Италия, в България също. Затова трябва да се обърне повече внимание от Европейския парламент, които да го наложат като главна тема и нещо, което не е еднократно и да бъде забравено, ами да се напомня на хората, че трябва да се грижим както те, така и ние като население на Земята, да се грижим за нашата планета. И последната тема, по която бих искал да изкажа своето мнение, е дискриминацията, тъй като съм забелязал как в западните европейски държави дискриминацията не се усеща толкова много, докато в България през последните години даже е нараснала. Ще ви дам като пример една държава, която е Германия, в която не отсъждат по цвета на кожата какъв е човек, когато отидеш на интервю за работа, докато в България, ако си малко по-мургав или с малко по-тъмен тен на кожата, хората ще отгледат отгоре до долу, ще преценят, че не ставаш само за това, че си по-мургав, независимо дали си циганин, турчин, българин или какъвто и да си, ще сметнат, че не ставаш за тази работа и просто на база расова дискриминация няма да те вземат.